супер, аз много съм щастлив. Повода е готен, рожден ден, много яко. Малко се загуби от трасетата. Мисля, че не се загубил. Съзнанието ти е там, нали? Чисто, чисто съзнателно, абсолютно всяка нощ съм по всяко едно трасе. Има една дума. Така като се върнем от детските ми години в картинг спортата и в автомобилния спорт, в интерес на истината. Супер, бях щастлив. Писта Кюстендил те видях. Не всички знаят, че ти все още си в спорт. Не всички знаят, затова го казвам, че бях много щастлив. Дъщеричката ти Стефани. Ей, много газ дава, браво, в смисъл, супер, супер. Е, човече, бях много щастлив. Да, значи дъщеричката ми, аз понеже имам три дъщерички, най-голямата браво. Ми е Антуанета, средната ми е Снежана, а най-малката ми е Рая. Та Снежана е детето, с което започнахме тази година да се състезаваме. Значи, извинявай, нещо към бъркало. Извинявам се. Снежана, кръстена на майка ми, в интерес на истината. И най-интересното е, че с детето отидохме за първи път тази година, февруари месец, отидохме в Ринг Мул на пистата, която е за аматьорски картове. И проведохме буквално няколко аматьорски тренировки и решихме, че ще участваме в състезанията. След което чудващо за мен е това момиче страшно много прие нещата навътре. Не, наистина, значи това е много интересно. Значи ходила е на танци. Ходила е на пеене, ходила е на какви ли не такива неща, нали, извънкласни работи и така нататък. Но това дете, като стъпи на този картинг, като каза, тате, на мен това ми е интересно, искам да го направим. И съответно първите стъпки в сядането на картинга, на самите прави тя връщаше гъста. Направо беше, за мен беше ненормално да го видя това нещо. Идва правата, тя връща гъста. Подава ли аз, връща гъста. И ми се стори супер нелепо да продължаваме това нещо и аз ви обясних, нали, тате, нали, това не е, има право, даваш газ, преди завоя леко можеш да отнемеш. Буквално след втората тренировка детето започна да ме слуша, да прави това, което и казвам, и от последни времена, които давахме в този Ring Mall, след 3-4 участия давахме второ време от всичките участници там, които бяха. И решихме да участваме в републиканския шампионат по картинг. Положихме много усилия в тренировките и във всичко. Подготовката за първия кръг от националния шампионат. И за мое страхотно усещане, ама наистина спечелихме първото състезание. Където бяха 8 момчета, някои от които бяха карали в предишните години. Колко това, колко вече е привързвала към да. Аз такова чувство не бях изпитвал никога през живота си. Най-голямото ми напрежение в живота ми преди едно състезание било в това, защото когато аз съм бил състезател, огромно напрежение преди старта и в момента, в който стартираме, всичко приключва и само се състезавам. Докато тук при дъщеричката ми огромно напрежение преди старта, тя стартира, води, когато стартираш, имахме второ време на квалификациите, тя успя да вземе старта, вървеше първа по време на манша и моето напрежение огромно продължи през цялото време на целия манш, което беше уникално на това. Напрежението на родителя, да. Това нещо аз никога не съм го изпитвал в живота си като състезател, защото по време на манша аз не съм имал такива напрежения. И беше невероятно. Само за секунда, понеже познавам баща ти, той изпитвал всичко това, което изпитваш ти в момента, нали разбираш? Абсолютно. И за първи път тогава го разбрах. Той казваше, че изпушвал по половин кутия цигари на манш. Той изпитвал всичко това, което изпитваш ти в момента. Само нещо, което не знам аз, а може би никой не знае и ще е интересно първо да го изпитвам. Той бил ли автомобилен състезател? И питам, знаеш ли защо питам? Дали дъщеричката ти е трето поколение или второ поколение пилот? В интерес на истината баща ми е бил автомобилен състезател за сравнително кратко време, може би в рамките на 2 или 3 години. Няма значение, говорим, че не имаме трето поколение пилот. Да, нали? Буквално трето е така, да. Поколение пилот. Много се радвам, че се виждаме и че можем да ги коментираме тези неща. Всичко е много готино. Някои неща, които може би ще бъдат така много готини и много яки. Я кажи ми,
кое дава повече тръпка, картинга или автомобила? Аз имам моето мнение. Да, не мисля, че, значи, не мисля, че могат да се сравнат двете неща и може би съм човека, който може да даде точното обяснение защо. Картинга е спорт, който дава уникална основа и научава едно малко момче да стане един много добър завършен пилот впоследствие в годините си като автомобилен състезател. Тоест най-трудното нещо минава в картинг спорт. Там разликите на обиколка са в рамките на 10 от секундата и аз съм състезавал между 50 човека участника. Се говорим за годините 83, 84, 85 и така нататък, когато конкуренцията беше между 50-60 деца. Помня ги тези моменти, разкошни бяха. Да, и буквално разликите са били в 10 и тогава, когато спечелиш едно 4, 5, 6 или 7 място, беше един огромен, невероятен резултат. А да спечелиш шампионската титла беше нещо неописуемо, буквално неописуемо. И тогава едно малко дете се изгражда като един невероятен пилот в годините. И когато той отиде в автомобилния спорт, той е абсолютно готов да се бори с настоящите автомобилни състезатели към момента. Като емоция са несравними. Защо? Защото когато ти израстваш и се учиш, в сърцето ти е всичко и се съсредоточаваш изцяло в картинг състезанията, да спечелиш и да победиш всеки един от конкурентите, където всеки един от 10 човека е готов да стане първи и ти да го победиш, това е нещо страхотно. Но публиката, за съжаление, в картинг спорта е много по-малко, отколкото в автомобилния спорт. Когато започнеш да участваш в автомобилните състезания, се чувстваш много по-отговорен към феновете и към публиката, защото пък тя там е многобройна и това е нещо неописуемо, когато застанеш на един старт и всичко около пистата е усеяно с хора, фенове на един състезател, на друг състезател и това също е нещо неописуемо, което пък в картинга го няма, за голямо съжаление. И... Ако продължиш само за секунда, извинявай, мисля, че красотата, ще ме поправиш естествено ако бъркам, до голяма степен красотата на автомобилния спорт е публиката и това, че тя не е такава войствено настроена, няма агитки, няма аз съм фен само на този, аз съм фен само на ОНИ, аз съм фен. При нас няма спортно хулиганство. Мисля, че няма и това спортно хулиганство. Тоест, още веднъж ще се извинявам, ще прекъснах, но защо мислиш, че в публиката някой е фен само на някой и че не подкрепя тебе? Напротив, много хора подкрепят мен, много хора подкрепят и други мои конкуренти, което е страхотно, нали? Защото трябва да има дебат след това, да има интрига с чисто спортна злоба и така нататък. Аз съм се срещал съответно и с фенове на конкуренцията и с мои фенове, винаги ми е било интересно, но за радост винаги сме сядали и сме говорили с много емоции за тези всичките ни преживявания. Това някак се ми беше важно, да. Не е като във футбола, както едната гитка скача да се бие с другата гитка, което наистина е уникално. И хубавото е, че не знам как да го опиша, но просто хората, които са за моите конкуренти, честно казвам, не ги мразя, не ги такова, напротив, виждал съм се, говорил съм с тях, обяснявал съм им защо е така, разбирал съм ги и това ме е радвало, защото те допълнително са ме амбицирали да мога след състезание, примерно, пак да се боря за победа и пак да победа техния човек, който са фенове и това нещо кара спорта да върви напред и да бъдем в съзнание, което е страхотно. Не мислиш, че малко трябва да можем на това да заложим, в смисъл, някаква концепция, че това, че нашия спорт, ако няма това спортно хулиганство, тази дума, която намерим, че го няма това спортно хулиганство, че трябва да заложим на това и да вървим напред. Защото... Ние с това можем само да се гордеем, да. И аз мисля, че ние си вървим напред, даже мога да вмъкна още нещо много, наистина много интересно. Откакто влезнах в
социалните мрежи, Фейсбук, много хора ми се обаждат от... по-скоро ми пускат SMS и съобщения, екипове от Штатите, от Канада, от много места. Когато сме се състезавали като деца, те ме намират във Фейсбук, пускат ми много съобщения, много снимка по това време. И страшно много се майтапиме по този въпрос. Дори наскоро един от... примерно като бяхме деца, това е много интересна случка. Ой, да ви четах едно от тези неща. Да, много интересна случка. Естествено, ние тогава сме били 50 деца по боя. И аз съответно не съм бил топ състезател, нали? Бил съм в първите места, но 50 деца винаги е нормално някой в някое състезание да те победи и така. И един от тези въпросните хора ме е победил някога, което аз си спомням точно за кое състезание става, но най-вероятно е точно така. И той казва с другите деца от тогава, които вече сме големи хора, нали, и споделя във фейса, да, ние карахме на това състезание и аз дори победих Цецо Илиев, който е в София, карал с по-добър двигател от моя, но аз съм го победил и така нататък. Което, разбира се, сигурно е било така и това е страхотно. И аз съответно отдолу пиша, да, но най-вероятно Цецо Илиев тогава се е бил счупил, за да го победиш. Което е една емоция и съответно конкурента ми отвреща ме отвръща, който и той вече е на 40 години, ми отвръща с един много хубав такъв стикер, който е усмихнат и, нали, има една емоция между нас, която наистина е страхотна, защото няма как човек да бъде номер едно винаги, постоянно и във всяко нещо. Естествено, виж сега, не те ли гордее факта, трябва да те гордее, ако не те гордее, невероятно, аз победих Цецо Илиев на това състезание. Това е безкрайно гордо, в смисъл, щом си критерий, че някой те е победил, значи ти си... Аз знам, че точно така, знам, че в света няма непобедими хора, дори Шумайкър са го побеждавали и така нататък, но съм щастлив, че вече и след като... Щом си името, с който някой се радва, че го е победил, значи ти си летвата, която трябва да се скочи, разбираш, и някой се радва. Дали ще един път, може само един път да изкочи, ама казвам, аз се скочих тази летва. Това е готино, според мен. Разкошно. Разбира се, аз го казвам с усмивка на лице и наистина ми е много готино и дори и сега се майтапиме. И мене, естествено, мене и много хора са ме побеждавали. Аз не съм, нали, най-великият пилот на света в никакъв случай. И точно това ме радва, ето, точно с тези хора след толкова години се намираме от различни краища по света и коментираме състезания, които наистина са имали огромна стойност във времето си. Защото между 50 конкурента, една победа или едно четвърто или едно пето място е било уникална стойност. И който се е класирал пети, спокойно може да бъде толкова щастлив, че все едно е в днешно време да е бил победител. Буквално мога да го кажа това нещо. Това е страхотно. Това е... Да, извинявай. Да, и искам да кажа още нещо. Значи, понеже през годините като конкуренти винаги съществува спортната злоба. Тези, които съм ги побеждал, са ме мразили с една спортна злоба в себе си. Аз винаги съм я имал в себе си тази спортна злоба да побеждавам другите, които са били по-добри от мене. И съответно в цялата тази интрига, която е съществувала спортна, винаги някои са се чувствали по-слаби и са ме обвинявали, че съм бил фалшив в определени моменти. Фалшив имам предвид, примерно карал съм с нередовен картинг по правилата, с нередовна машина по правилата. Но сега след толкова много години всички се срещаме усмихнати и много от тези хора ме приемат като наистина като човек, който е бил критерий за тяхното ниво, нали, да достигна това ниво, което ме радва. Абсолютно. Дори и тук между сад, това събиране, което е към момента сме на един хубав рожден ден, едно младо момче Иван Вълчков, което в момента празнуваме неговите успехи и така нататък, са дошли мои стари колеги, които виждам ги, че имат уважението към мен и определено са приели, че това са били времена, в които си е струвало да се борят с мен и не е било така, както си го мислили на времето, че съм ги превъзхождал с някаква по-силна машина и така нататък и така нататък. Това е страхотно. Уважаваме се, харесваме се. Малцина са от тях, които не признават. Добре, един такъв въпрос, който... Наши си въпрос. Още повече, че това нещо го гледат не цял свят, а хора, които харесват спорта. Те ще го гледат. Къде сбъркахме? И ще ти кажа защо питам къде сбъркахме. Защото Цецо едно време,
Какво ставаше на трасето, ставаше на трасето, после бяхме приятели. На моменти, в смисъл, наистина ще кажа на моменти, в сега действащия шампионат, говоря за автомобилния, защото малко да не разсейваме, говоря естествено за автомобилния, голямо напрежение, брат. Голямо напрежение, не на трасето, извън трасето. Затова питам, къде сбъркахме?